А лампичката за какво е? Не разбрах. Всичко си беше наред, пералната работеше. Дори лампичката свети. Онази, дето не светиш ли? Да. Това не е на добре. А дрехите? Какво дрехите? Добре ли се изпраха? Знаеш ли, Ема ги е взела. Откраднала ви е зелените чорапи. Казах ти, това не е на добре. Зелени чорапи. Вълнени. Ай си ми специално. Откраднала е специалните ти чорапи. Обувам ги докато работя. Пиша с тях. Не се безпокой. Романа ми го няма. Чорапите ми ги няма. Я си пийни. Ще напишеш нов роман. Не мога. Без чорапите не